Това е първата ми постановка. Спечелих конкурса на Театър 199 през 2010 година. Не съм никъде друга да нямам постановки, само тази е за момента. Самата постановка не е посветена на никой. Тя показва наистина едни сложни взаимоотношения, които могат да се отнесат в всеки един аспект в живота, не само по начина, по който е показано между брат и сестра. Това могат да бъдат взаимоотношения между партньори. В настоящия случай се показва една ситуация, която няма изход. Когато става въпрос за толкова близки взаимоотношения, не можеш да избягаш. Винаги си, независимо от ситуацията, ти си свързан с другия човек. Колегите от Театър 199 се справиха страхотно с цялото, с сцената, по начина, по който е построена сцената. Отговаря, много точно го направих. Можеш още? Не. Нали си? Айде, хубаво. Ама малки и последно. Българския културен институт мисля, че заслужава своя малка и професионална сцена, защото това, което усетих от публиката, е, че те наистина имат желание да видят български актьори, да гледат български театър и заслужава това да се случва по най-добрия начин. Не само това, не само и българите. Имаше субтитри на английски, което означава, че явно има англичани, които също са дошли да видят това. Имаше. Да, което означава, че за тях е интерес също. И че е много хубаво, ако може да се направи една такава сцена, която да бъде професионално издържана. Ако в София просто публика, която е дошла да гледа театър, тук е една среща между актьори и зрители по-голяма от театъра. Да намериш партньор на сцената не много винаги се нещо. получава. Наистина е трудно. В случая ние успяхме много добре да се сработим и се усещаме на самата сцена, като играем. Усещаме се. Следим успяваме да се придържаме, ако някой стъпи настрани, другия да го хване, да го издърпа. Много ако някой има недостиг от енергия, другия поема, много се следим. Хубаво, когато имаш такъв партньор, който веднага може да ти подаде ръка, ако нещо си може да разчиташ на него. Да. Знаеш, че имаш един стабилен гръб за тебе си. В този смисъл да си намериш добър партньор, твоя партньор е като да намериш голяма любов. Това е същото, това е много специално общуване, специално доверие, такава много хубава връзка.